Здравейте! Само минавам да ви кажа набързо с какво ще се занимаваме тази събота на семинара. И така, първо, ще си обясним видимия и невидимия свят. Второ, как невидимото става видимо. Как ние хората несъзнателно формираме съдбата си. Ще осъзнаем убежденията, които стоят вътре у нас и в крайна сметка формират собствения ни живот. Ще заменим вредните вече за нас убеждения с нови полезни. Функциите на ума, що е то? Логика, внимание, въображение и осъзнатост. Кое от тези ни трябва, в крайна сметка, за да можем да формираме съдбата, която искаме? Чувствата и емоциите. Как правилно да ги използваме в наша полза. И разбира се, ще оставим време и място за въпроси и отговори. А какво ви трябва на вас? Трябват ви лист, химикал и спокойствие. Също така, включете се в моя телеграм канал от този QR код, който виждате тук в момента, просто за по-лесна комуникация. Оставям линк към семинара тук отгоре под моята профилна снимка. Това е моето био или пък в първия коментар или в описанието под видеото, в зависимост от коя социална мрежа гледате. 10 януари, 12:30 часа. Срещата ще бъде в Zoom, така че си изтегляйте приложението, ако го нямате.